Така, това е караванката. Тук са двоетажните легла, това са им прозорците. Така изглежда отвън. Не е мега огромна, не е супер малка. Може би е на ръба като много голяма, така че да имаме възможност да влезем навсякъде. Влизаме. Вратичката позволява да се сцепи на две, за да може, примерно, кучето да не избяга. Имаме перденце. Като влезем, имаме си масичка с безброй шкафчета отгоре. Тук имаме хладилник, шкаф, мивка, котлони. Тук имаме още шкафчета, управление на някакви тоци. Имаме печка на газ, която освен че топли, има опция да се обдухва с тръбопроводи в цялата каравана и да стане баня много бързо. Имаме голям гардероб. Тук имаме баня с тоалетна. Ето е банята с тоалетната. Точно както на кемперите, които сме ползвали. Малко като се освежи, ще се спи. Тук имаме двоетажни легла, които изглеждат доста приятни. Със сигурност ще претапицираме. Няма следи от течове. Има масичка, която позволява да стане на още едно легло, ако си вземем баба, която много хърка. Отгоре имаме капандура. Капандурата дори има и такова, не знам какво сказа, шторичка. Шторичка, много шкафчета, лампички, които ще сменим с по-газарски. Като цяло има доста свеж вид. Има нужда от сериозно измиване, от профилактика на някои неща. И най-якото е, че има система, с която с дистанционно я караш сам. На къмпинга, ако не мога да направя маневрата, разкачвам колата и колелата се движат сами с дистанционно и си я нагаждаме където пожелаем. Отвън имаме голям багажник, който ти е газова бутилка и всякакви други принадлежности. Тук отвън се сипва вода като на кемпера, като цяло кефиме.